установи, като беше нормално да го установите и след това да го пускате по медиите, е преди да се извините. В противен случай аз ще се ангажирам да заведа дело за атака, за опит, за убийство на онкоболен с стресови фактори, които направите върху моята съпруга. Това мога да ви кажа. Ако имате добрата воля да не вървим по този ред, е редно да, както е направена публикацията, да направите едно опровержение, че това не отговаря на истината. Господин председател, прилично ли на глава на редактора на медии, за да казвам какво да се публикува, какво не. Да. Вие ме клеветите по най-гнусен начин. Освен това сте си позволил да давате обидни определения по моя адрес, качеството на председател на управляващата партия в общината, за което аз ще ви заведа дело, а не вие на мен. Това ви обещавам. Ако мога да се намеса, това ми... Това не е ред. За това ви казвам, няма да достахме. Вие вече си измъкнахте и откарахте да вземете позиция. Аз не се измъкнах. Вие не зададахте правилно въпроса. Вие искате да омаскарявате хората. Е, добре, защо не са донатът да ви дават? Може ли да говоря човек, който не може да се позволи?